Това са новините на МС. С мен Калин Иванов. Здравейте! 78-я ден на антиправителствени протести, недоволните от управлението на премиера Бойко Борисов и работата на главния прокурор Иван Гешев окупираха сградата на ДПС. От отровното трио обявиха, че изненадата с нощи ще е маршрутът не до Орлов мост, а до централата на ДПС на булевард Стамболийски. А причината е, че ДПС държат на главния прокурор Иван Гешев, докато протестиращите настояват за неговата оставка, както и за цялостното държавно творчество на ДПС в продължение на 30 години. Та Хамид Хамид днеска казва едни интересни неща. Искат оставка на всички, вероятно моята включително, вашата също. Обаче държат на главния каскет на републиката. Така, всички знаем защо държат на каскета, защото нали, Делян Пеевски си го избрал лично, защото брани статуквото, брани Бойко и най-вече брани това, което те са придобили. Защото последните 30 години няма правителство, което да си е заминало, а това правителство си заминава със страшна сила, което да е било разследвано, съдено и някой да е бил затворен. Това е причината, поради която 78 ние сме на Мегдания и това е причината, поради която ние искаме и оставката и на каскета. Това е немислимо до ден днешен било навсякъде по света. Ние ще го направим, защото без да махнем каскета, без да махаме гешевщината в прокуратурата, не можем да постигнем неотмъщение, както си мисли тъпия каскет. Не. Искаме върховенство на закона, справедливост и законност, което означава разследване, справедлив съд, не специализиран, специалните за МВР уточнявам. И оттам нататък Бай Ставри ги чака с отворени обятия и Вазелин от Марешки. Така че днес сме приготвили специално за Хасан Хасан, за днешното му изказване, както и за цялостно творчество на ДПС в частта Делян Пеевски, защото той е депутат от ДПС, доколкото аз си спомням. И към ужасяващата случка в Роман, Калин Христов вече е изписан от болница в София, но има опасност да не може да използва пълноценно посечената му с мачете ръка. Припомняме, че роми се опитаха да го секат на 14 септември, но за случая стана ясно едва преди ден. Малко след 19 часа в понеделник група роми нападат Калин Христов. Кървавата сцена се разиграва в един от кварталите в град Роман. Ударите са нанесени с мачете, а заради раните си Калин е хоспитализиран за повече от седмица. Идват с една кола трима цигани, слизат, защо си го бил, защо това-онова, започнаха ма заплашват. Аз не ги взех заплахите на сериозно, след което един цигани слезе с едно мачете. И аз го видях как идва към мен, но не реагирах. Предполагах, че този човек няма стигнал от тук да ме убият. Те не дойдоха да ме бият, дойдоха да ме убиват. И направо са мачете в главата, в ръката. Калин е въоръжен с пистолет, но по време на боя го изпуска. На помощ идва неговия приятел Красимир, който става неволен свидетел на нападението. Ритъм на Георги нападателя на Калин. Той посяга и на мене, мина по край ръката ми мачето. Не е ги провокирал Калин по никакъв начин, защото това не е им първи случай, точно с това мачете да посягат към други хора. Чула съм обаче, точно в същия ден съм била на работа, не съм била тук. Калин познава от преди семейството, което го напада. Още миналата година синът на Георги прониква в апартамента му. Два дни преди инцидента другият син оглежда терасата на Калин. Тогава той слиза и го удря, а това става причина за последвалата кървава сцена. Искам да помогна с тези медии да видят, че в този град престъпността, беззаконието, ненаказаността на циганите няма ограничения. Те се чувстват безнаказани, крадат постоянно и някой ще умре накрая. Според Марин Връбчев, ромските набези там са ежедневие. Тия същите хора преди месеци по сигнал горска полиция отива за незаконна сеч и те нападат горските служители. Горския се скрива в джипа и те насичат джипа и няма нищо. Според кмета на Роман обаче, такива инциденти са рядкост. Според мен са на личностна основа. Не са толкова често, но се случва, което не трябва да се случват, нали, такива инциденти. Работи ли местното управление заедно с МВР, за да може да няма такива инциденти? Работиме.
Работиме по този въпрос, но за съжаление, както виждате, се случват, значи работата не е толкова пълноценна. Няма задържани за побоя. А след дебатът в Ново село между кметът Георги Стоянелов и шефът на местният общински съвет, заплатите на опозицията рязко спаднаха. Вчера като месечно възнаграждение на Иво Вергилов са преведени по-малко от половината му полагаема заплата, съобщи за Добро утро Северозапад самия той. По думите му това се случва за пореден месец, без ясни аргументи. И към разпространението на коронавируса, ръст на заразените само за 24 часа, цели 290 души. Данните, сочени от информационния портал, са при направени 4859 PCR теста. Шестима са починалите у нас през последните 24 часа. Активните случаи в момента са 4775, от тях хоспитализирани са 744. Само 30 души се лекуват в интензивни отделения, общо възстановените от болестта за денонощие са 146. Сивата икономика в България произвежда 23 милиарда лева, които са извън обхвата на публичните финанси и социално-осигурителната система. Данните представи президентът на КНСБ Пламен Димитров на пресконференция на тема «Недеклариран труд и нарушаване правата на работното място». Делът на сива икономика в брутния продукт към края на миналата година е около 21%. Това са данните на националната статистика. Горе-долу подобни числа показват и данните на АИКБ, което се равнява към края на миналата година на около 23 милиарда лева. Тоест сивата икономика в България произвежда около 23 милиарда лева, които са извън обхвата на публичните финанси и естествено на социалната и социално-осигурителната и здравна системи. В условията на COVID-19 очакванията са, че този дял ще нарасне и ще вървим още по-насиво. Недекларираният труд е най-масовия и неподатлив на промяна, компонент на сивата икономика, който води до влошаване на качеството на работните места. Бюджета губи по около 400 милиона на година от недекларирана заетост. Това са данни на АИКБ за миналата година. Иначе в България самата заетост вече като процент обща заетост е около 16% и е малко по-ниска от други държави от Източна Европа. Пика, който се отчита от Европейската комисия, е в Полша с 38, Румъния 29. Но в никакъв случай не можем да твърдим, че е сред ниските на фона на останалите държави членки. Недекларен труд се наблюдава в редица случаи в сферата на светлата икономика. По правило, голяма част от наетите там работници са с регистрирани трудови договори и получават осигуровки, но в същото време имат и сиви отношения, допълнителни заработки, които са извън осигурителните и трудови отношения, някои от тях на работното си място в допълнително полаган и незаплатен извънреден труд, някои от тях с материали, както се казва, на клиента, т.е. на собственика, извършвани вкъщи, особено що касае шивашката индустрия. Това е доста разпространен случай. Мисля, че знаете, но колеги ще кажат малко по-нататък. Недекларираният труд в Европейския съюз се полага главно от наемни работници, по 62% от всички, които са в недекларирана заетост, са наемни работници и в по-малка степен от самонаети, около 37% и в най-малка степен от работещи. Ще пусне някой тая презентация, за която говорихме, или няма да я пуснете? Тази има ли е заведена? Гледате се умно, явно няма. Добре, да ви зареди някой, ако може, Вяра. Да ви заредите ми презентацията. Чаках, мисля, че сте заредили. Ще раздадем после, но все пак да може да се вижда в момента. Така, недекларираният труд е по-слабо разпространен в държавите членки с по-високи нива на брутния продукт на глава от населението. И това личи доста, доста ясно, между впрочем. Ако може да видите графиките след малко. И с по-модерни системи на управление, естествено, по-високи нива
на доверие в властта и с по-ниски нива на корупция. По данни, които ние сме интегрирали в дела на неформалната заетост, както споменах, сравнена с другите държави от Източна Европа, е по-ниска от най-високите, но не е най-ниска. Имаме такива като Чехия, да речем и Унгария, които са с по-малък процент от това 16, които споменах. Унгария с около 12 и нещо, Чехия под 10. Докато обаче, както казах, Полша, Румъния, Словакия, Молдова, Русия, които трябва да включим малко по-наисток, създадеш по-голям процент всъщност. Разпространението на недекорания труд в България, по данни на различните изследователски изследвания, най-честото, което се цитира, е специалното издание на Евробарометър от 2019 година. 16-20% от населението са закупували недекорирани стоки и услуги. 5-10% са упражнявали недекориран труд. Пак това е все пак субективен начин да се извлечат тези данни със съответните анкети. 6-14% от наети са получавали заплата в плик. И както споменах вече, недекориран труд в България се упражнява най-често в рамките на трудовото правоотношение, далеч по-малко като самостоятелна заетост. Драматично по-малко. 97% от недекорирания труд всъщност са от наемни работници и само около 3% от заети като самостоятелно заети. Най-много недекориран труд, споменахме вече, селско стопанство, услуги, ремонт и различни видове други в дома свързани. Завършваме с времето. Днес ще бъде предимно слънчево, след обяд с купеста облачност, но почти без валежи. В сутрешните часове над източните райони, както и на места в низините и котловините, ще има мъгла или ниска облачност. През деня вятърът от юг и югоизток ще се усили до умерен. Дневните температури ще се повишат и максималните ще бъдат между 26 и 31 градуса. В София около 27. Над планините ще бъде предимно слънчево, след обяд с купеста облачност, но почти без валежи. В сутрешните часове ще духа слаб югозападен вятър, който през деня ще се усили. Максималните температури на 1200 метра ще са около 21 градуса, а на 2000 метра около 13 градуса. Над Черноморието ще бъде предимно слънчево. В сутрешните часове ще има ниска облачност или мъгла. Ще духа умерен югозападен вятър. Максималните температури на въздуха ще са от 25 до 27 градуса. Температурата на морската вода е 23-25 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Още новини на сайта ни. mediasevrozapad.com. Останете.